Извинявайте. Аз тръгна. Аз напълно разбирам авторът на тая публикация емоционално, да, може да не е систематизиран като един професор в едно учебно заведение, но засегна 7-8 такива въпроси и факти, просто ги маркирате чешком. Ако имате, и то е много важно, Просто не се обади, когато тук примерно Борисовци. Само една забележка, искам да ти кажа за царете и за хановете. Така. И хана е този по-висш управител, който управлява с двойно ветро. Преди покръстване. Преди формалното покръстване. За разлика от царя, това е по-висш степен на управление. Той има двойно. Едното вето е на духовника и второто е на духовния. Абсолютно това. Аз не съм обърнал внимание, скъпи приятели, че първо идват ханове или ханове, князе, затова се нарича. Князе. Нямат още държава, нямат империя. А след това цесари, римска империя, те получават царска титла. Българите от кого са получили първо царска титла? Кой знае? Да каже. Никой не знае. Знаете ли някакво? Кажете, аз ще слушам. Кой дава царска титла на българите? Първият. Симеон Цар Борис. Късна работа. Цар Борис първи. По-рано. Още. Римляни дава. Късна работа. Аз ще ви кажа кой. Ще ви кажа, защото аз съм роден просто случайно на тази дата, която е Александър. Пише Спиридон, Иеросимонах Спиридон Габровски, български историк. Той в Света гора всички ръкописи. Пише, първо, царска титла на българите дава Александър Македонски. Той казва, това е най-смелият, най-храбрият царски народ, ето и върху кожа за злато царска титла дава. Втория кой дава? Нали умират македонски българите, това е некъде отишли. Втория кой дава? Ето това е въпрос за следващата конференция. Всичките ще прочетете кой дава втората. Аз ще ви посетя, че свързана с Византия. Да, с Византия, обаче това е тема за друга голяма конференция. Багренородния. Защо? Баща му е правил и той прави. Ето, Багренородния. Това е втория българска, което не е отнета. Даже 500 на турците такова не е отнели от българите царска титла си има, идва човек и даже за премиера да го избират, после не знам какво е станало, това вече е друг въпрос. Но царската титла си съществува. Въпреки всичко, българи името, царска титла, лъвът, освен лъвът има други силно много лъвът. Така че, ако има други въпроси? Няма. Да кажа? Да, няма, защото има и още един начин. Благодаря. Благодаря.